изиграем до половин час. Поне ще изиграем. Сега е 12:54. Поне в 1:20 спираме, хора. Айде, Ники. Така реди. Колко? В 1:20. Хора, той не може да се реди. Боже. Хора, той още няма 600. Той няма още 500 купи. Брат, пускай на такова. Айде, бе. Дявол бие. Хора, оставете по един палец. Който обича Brawl Stars, оставете палец. Който е фен на Brawl Stars е много яка игра. Може да ни последвате. Ще измислим ново име на канала. Ще направим снимка на канала. Просто днес направихме канал. И клипчетата ще са само на Brawl Stars. Да. Хора, ако искате, може да правим още такива много яки видеа. Да са яки просто. Ако искате, дайте един мощен лайк. 50 лайка стигам. Ние сега спечелихме, хора. Не, хора, чуйте ме. Не 50 лайка, а 100 т.е. не 100 лайка, а 50 лайка. Правим втора част. Или 20. Ако стигнем поне 20 лайка, правим втора част. И си покажем и двамата лицата. Да видим до утре колко лайка ще сме събрали и сме... Хора, чуйте ме сега. Сега тези 7 минути, които сме направили, ще правим поредици от такива, така че сега спираме да снимаме. Спираме да снимаме, хора. Опа, чакайте. И да, това е неговия телефон. Ако е било забавно и искате още такива видеа, оставете един лайк, абонирайте се от канала и от нас. 3, 2, 1. Чао! Хора, айде чао. Беше много приятно с вас. Чао.